И здравейте хора, как сте? Коста? Сега реших малко подскълна цещето. Я ви сега тук с помпичката как ще се справим. Пример, амо. Сега тук с помпичката. Тук вече мога да си говоря свободно, поне вече. Добре, тук трябва да се намаля този скапан звук, защото просто ми продълва ушите, не знам так. Айде, и давай, това докато зареди. И така хора, вече победихме. Тази част ще бъде изрязана, дето чакам като пълен дебил, просто да започне другия рунд. Така е, малко с пищака да поцъкаме. Надявам се звукът да е добър. По-натам ще вземе по-хубавия микрофон, да съм си харесал нещата. Ай стига да е! Така, това нещо беше изрязано, тук чакането ми да започне този сега рунд. Защото просто умрях, поне че съм си взел по-сносно оръжие и се надявам, защото автоматично и да цепна някакво тъпо типа. Цепнах някой. Тук е малко работа за пищака, бих казал. Надявам се да не сбъркам, добре не сбърках. Малко работа беше тук да спища. Кой за това? Добре бе, и 3 поредни кила, добре, съм на първо място. Yes. Поскачам, щастие. И мой тук. Бинг. Значи частите, добре, поставиха бомбата. Частите, които мирам и чакам да започне да верно, че бъдат изрязани си. Ето тук видях един на къде. Не, те са майче повече. Къде са? Там ли са? Сигурно са тук на вето. Той тук е поставена бомбата, да? Тук с това ще не? И къде е та бомба? Хода надолу, заряда по-бързо. Давай. Почва високо по-бързо. Не. А дали ще провал? Не. Хайде. Yes, бе. Добре. Надявам се звука да е хубав. Много. Се надявам. Сега вече може да се вземе пищола. Добре, хайде. Тръгвай, ще му се бълваш така. Я виж тук къде са тия гъните. И вече, И вече реших просто, когато не мога да говоря, не да правя гадно този гадния говор, ами просто ще пускам музика по време на целия епизод. Епизода 6 музика. Смятам, че това е добро решение. Вместо просто да слушате някога на този, дето не се чувам гарам. Това ли го грането ми за кила на умаз? Аз поне 1-2 пъти го цепих. Така, 9 кила не е лъж за четвърти рунд. Ох, пак ли поставиха тази бомба, бе, хора, пак ли. Ако искам да смисъл, всеки, който гледа този клип, да не дава дислайк, ако не му харесвам, искам да си напише мнението. Искам мнение да чувам, да ми кажете това, което не ви харесва и за да отстраня проблема. Просто по-добре не ми дайте дислайк, просто ми напишете като коментар какво не ви харесва, за да го поправя и да стане по-хубаво. Така, като малко по-тънък я се взема. Айде. Добре, за пищака си имам. Така, ще трябва да презаредя. Така, трябваше мисля, че една бомбичка да си взема, ама нищо. И скоро, ако този клип събере 5 харесвания, ще кача... Ще кача... Не, това е края. Не, добре. Ще кача нещо като не маратон и просто един супер дълъг клип, който ще е от порядъка на 20 минути някъде. Така че 5 харесвания на този клип и качвам 20 минути. Сега тази част също ще изрежда, така че до след малко. И ето ми вече в следващия рунд. Така... Тук пак ще умра като дебил, не? Надявам се. Добре,
пилото. Yes. О, колко малко. На 9 кръв съм хора, не знам да виждате. Долу вляво може да видите. Така вече му биха и до след миг. И ето ни и с последният рунд, който аз ще изиграя. И ще свърша клипа, така че казвам ви пак 5 харесвания и 20 минутен клип на каквато игра вие ми кажете. Minecraft или CS 1.6. На една от тия двете. И също така може да ми дадете някакви идеи за някакви такива по-леки игри, които да искам. Защото не се сещам сега за някакви други игри, освен тия. Кажете някаква игра по-лекичка и ще разцъкаме някакви грижи. А тук малко мъгла. Айде! И не можах да му взема кило. Фак. Добре. Сега. Какво се върта тук в кръг? Тук ще дойда. Хайде, къде сте? 18 кила не е лошо. Значи къде си гърната? Къде си храни тая букуци? Тук ли сте? Сега ще изчупа. Къде сте? Къде влязах? Ох, майна. Време, че отзад някъде. Кой е за пищака? Ще го вляза. Хайде, къде си? Убих го. Да клекнем. И също така съжалявам, ако чуете някакъв звук от бутоне. И това ще бъде клипа и до нови срещи.